Вики, тю-тю! Хубаво ли е, тати? Мама как бута влакчето? Сега сме на плейграунд в Gold Coast. Колко невероятни плейграунди има тук. Направо да си дете в този край на света. Толкова много. Там е моренцето. Пътечката за разходка край морето и на всеки 500 метра има по един супер як безплатен плейграунд. И така в продължение на километри надолу. Натам. Натам, където са блокчетата големите, центъра. Прекрасен пролетен ден, 24-5 градуса, барбекю ареята, сянка. То вече всичко е сянка, защото е след обяд. Давай, Вики, карай влака! И просто на всеки 500 метра има различни плейграунди, кой от кой по-хубав и як. И доста новички, явно добре се развива бизнеса в Gold Coast. 10% батерия, така че ще трябва скоро да приключваме с репортажа на живо. Ето, още ни лица се качват. Блъскай ги, Вики, блъскай! Това е с самостоятелно въртене оранжевото. Докато Тити е весело усмихнат, защото го бутат. Бум! Блъснахте ли ги? Чу-чу! Вики, помахай, тати! Да! Чу-чу! Блъсни количка. Чочо, ако се уморила, дай на мен.